Тая мацка буквално осъзнава, че парите са фалшиви и буквално осъзнава, че инфлацията е породена заради човешки действия, заради човешки решения. И тя знае, че тя страда и родителите й страдат от инфлацията. И тя би искала да няма инфлация. Обаче разбира, че е безсилна, че някой друг просто решава вместо нея да има инфлация. Hey, so you know what I don't fucking understand? This is why Знаете ли, пичове, знаете ли какво не мога да разбера? Просто не мога да разбера. I don't understand. See this? See this? Виждате ли я тази банкнота? Виждате ли? Чакайте малко да изкарам тук малко пари. Виждаш ли? Тук пише 50 лева. Виждаш ли? Ето ги. Две банкноти. See this? See that? This. This is worth $50? И вижте лицето. This is worth $50. Някой е така направо. Това е 50. This is worth $5? А това е само 5. This is the exact same piece of fucking plastic.